Здравейте, хора! Днес ще играем Марийка учителката. И сега играем това, как и шупим телевизора. Чакайте, че тези реклами аз много ги мразя. Но нищо не мога да направя. Това са ужасни. Аз не мога да спра видеото заради тях. Съжалявам, ама... Ето го козия кабак, с козия кабак трябва да изчупим телевизора. Махи се бе. Виждате ли колко тъпи реклами? Толкова са дразнителни. Дразнят като... не знам какво. Така. Вземаме козия крак. И удряме телевизора. Затваряме прозореца. Излизаме. И сега да видим какво ще направи. Кажи, Влади, имаш много поздрави от мен и има преведени заплати. Видяхте ли какво прави тая смешница? На Влади, надади поздрави. Спечелихме. Сега трябва да изрежем роклята. На мен това ми е забавно и това ще ви покажа. 4, 7, 5, 8, 4, 6. Хоп! Това е много забавно и сега ще го спираме. Така. Чакайте, че тук ме струва да не спра видеото с тези малки хиксове, къде са тук преди. Сега, айде, режи ми синята рокля. Взимаме ножицата от... Ясно знам кога ставиш. Не искам те. Тези реклами. Сега ще минем от горния етаж, защото в принцип то мисля, че трябва да е нагоре на пак ножиците. Мисля, че трябва да се накъде на горния етаж. Част малко ще се кача в нейната стая. И там където е. Тук ме е банят. Не, точно тук са ножиците. И тя ми като готви това. Не, тя сега май ще се качва. Чакайте да я видим. Да, отида се в стаята. И чакайте излезе. После ние е нашият шанс да ходим да изрежем синята рокля. Сега след малко излизам. Не даже в банята, супер. Това е късмет за нас. Ето тук ми е роклята. И я режем. Затваряме гардероба. Сега си махаме. Тя преди защо. Вече е в стаята. Отвори гардероба и сега. Тя трябваше да ходи на бал. И сега тези реклами много ме дразнят. Сега какво трябваше да направим? Сега ще видим. Каквито изобщо не знам какво да направим с него. Затова ще се върнем назад. Това ще е на пауза. Тук се изхвърляме.
защото няма да играем това сега. Ще играем в първи епизод. Това е с кафето. Разваляне на супа. Ще направим. И извинявайте, ама малко съм така. Малко шмелка. Болен съм малко. И сега ще я развалим супата. И ние сме на почивка с баба ми и сега ми маже краката, защото има марани. Айде сега отиваме. О, да, си е заключила прозорец. О, тук ли са тези зелените ключове? Тук ще вляза се пак. Чакайте къде. Помислих, че е тук. Хора, как си спеше. Чакайте. Всички прозорци са запечатани. Вземем чилито. И го слагаме в супата. Сгреших го, това трябваше да изсложа сол. Сгреших. Аз забравих, че не е така. Вижте колко съм глупав. Нищо не знам. Няма да играме на тази смътна игра. О, тая кой? Айде по-бързо, по-бързо, бе! Също ще разваля този. Хим телевизора, хим супата. Ще ти сложа в солницата. Солницата в супата. Айде сега. Изключвам на това телевизор. Така. Сега. Тук трябва да има това. Ето зелено. Зелено като взема. Отваряме. За да после да минем. По принцип това ще ни трябва. Чакайте тук да се убие. Като минем. Аз по-искам да представя, мисля, че в тази. Това е тук. Го оставяме. Точно ето тук. И тъй като отворих хим, ще се убие. А сега отиваме за кози крак. Къде? На обяд. Добре. Само една секунда. Хора, след малко, ние ще ходим след малко на обяд. Само да погледат на бабата телевизора. Заредихме ги. Сега, тъй прозорът е отворен да не каже, че някой е влезал тук. И сега затваряме. Взимаме солницата и я слагаме в супата. И сега
I will make sure you're never follow me again. Тя си... Аз и знаех, че е там. Тя възможно. Какво стана на нея? Чакай, ще ходи да ме види. Ще спомня вратата като... Охей. Разбърза се. Марийко. Айде отиди Марийки за супата. Ще те очаква. Я да видя Марийко. Yummy, yummy, yummy. Айде, чао, Марийки. Аха, тя повръща ли бе? Какво прави? И това беше хора видеото от мен. Ето ме и мен да ви покажа. Здрасти! И до скоро!